Това е Катерина. Едно прекрасно и лъчезарно момиченце с безкрайни мечти. Растейки, заедно с нея растял и купнежа да види необятните красоти на Япония, както и да се докосне до северното сияние над Исландия. Но за да достигне до осъществяване на собствените си мечти, тя ни най-малко подозирала какви изпитания ще трябва да премине и колко ще й се разкаже играта по пътя. Ами нещата не станаха точно така, както си ги представях, и за много малко нямаше да сбъдна детската си мечта, която беше да отида в Исландия. Защото още на летище София се усетих, че реално в себе си нямам паспорт, който ми беше необходим, за да стигна до Исландия, минавайки през Англия. Няма да ви лъжа. Още на самото летище знаех, че паспорта го няма в мен, но въпреки това се качих в самолета и си казах, добре де, какво толкова може да се случи? Еми, ето точно какво се случи. Спряхаме на летището в Англия и ми казаха, госпожице, нито можете да влезете в Англия, нито можете да се върнете в България, а пък да стигнете до Исландия, няма как да се случи. Уви обаче, аз нали една така чаровна хиена, усмихвах се, след малко реших, че трябва и да заплача, пуснаха ме в крайна сметка, качих се в самолета за Исландия и успях да сбъдна своята детска мечта да стъпя на тази земя. Винаги съм знаела, че северните държави са доста подредени. Първите ми впечатления бяха още на самото кацане. Аз като типична българка, кацайки самолета, вече съм готова да стана, да дръпна куфара, да падне върху нечия глава. Нямам никакъв проблем с това нещо, нали все пак трябва да се покажа като виден балкански жител. Но, какво се случи? Всички седяха мирно. До момента, в който не казаха, че се отварят нали, вратите и хората тръгнаха да се изнасят редица по редица. Отделно, никой не пляскаше. Толкова ми стана странно, че никой не пляскаше, че чак ми се искаше аз да запляскам, за да видя дали някой друг няма да се излъже след мен. Естествено, пълна тъмница. Хващам си автобуса, за който платих някакво 25 евро, за да стигна до центъра, и така автобуса ни остави на 10 минути от хотела. Тръгвам аз, между другото заминах с една раница, не ме питайте как успях да натъпча всичко в една раница, сигурно имах някакви около 7 бузи, 2 панталона, чифт обувки, още едно яке, но затова някой друг влог нали, ще заснема как става тази магия с раницата на Хермайони Грейнджър. Тръгвам аз, нали, съответно до самия хотел и оставам в шок, защото забелязвам, че отляво, отдясно нямат хората штори и нямат пердета. В България е почти невъзможно да минеш от някъде без някой да е дръпнал пердето или шторите, защото, нали, знаете, тук при нас всичко е много тайно, докато там всеки си се разхожда, хората се хранят, работят си на компютър, слушат си музика, гледат си телевизия, явно не се притесняват това да го споделят с целия останал свят. Пристигаме в хотела, естествено след този тежък ден, в който съм се препотила 70 000 пъти на летище София, на летището в Англия, кацайки в Исландия, решавам, че трябва да си взема душ. Влизам вътре и то мирише много странно. И за да разбера, че водата е минерална. Около 95% от водата в Исландия, в чешмите, съответно, е изцяло минерална. Тъй, че дори да не успеете да стигнете до минералните бани, няма проблем. В банята в хотела пак може да се похвалите, че сте били на минерален избор, например. Първата вечер не правихме нещо, кой знае какво. Отихме просто, решихме, аз ще пим по една бира, тя друго, че бирата 25 евро. No. It's not Croatia. Yes, he wasn't sure about it. Сядаме ние, три българки на заведения, поръчваме си по една бира и то започват да прииждат исландци, здравейте момичета, как сте, какво правите, няма такова дали могат да седнат при нас, направо сядат при нас и сега моят източноевропейски мозък не може да приеме факта, че сядат пет пича при нас, никой не ни пита дали искаме нещо за пиене, дали ни е комфортно, дали изобщо сме окей да са при нас, че даже на всичкото отгоре момчета продължиха да си поръчват бири пред нас, попитаха ни дали искаме да се сръбнем от техните и накрая ми изпиха и последната глътка от моята. Ми, добре, явно исландците имат една идея, по-особен подход, който аз виждам за първи път. Аз също не съм сигурна дали ме скандализира повече какво беше 20 лева за бира или 30 лева за супа. Следващия ден
реално първия ден решихме да го прекараме в Рейкявик и се записахме на така наречения free tour или безплатен тур, който в интерес на истината може да намерите в голяма част от европейските градове и безплатно, нали, да се разходите с местен, който накрая все пак ви препоръчвам да му дадете някакъв бакшиш, и научихме няколко много интересни факти. Някъде през 9 век за първи път хора са се заселили в Исландия. Тяхната история е толкова интересна, че чак накрая седиш и се чудиш как може. Някакъв човек отишъл, хвърлил два кола и бил казал: тук ще бъде Исландия. Толкова интересно, нали? Безкрайно интересно. Едно от нещата, които на мен ми бяха лично много любопитни, е, че населението на Исландия наброява някъде около 400 000 жители. Трудно е да живееш на остров с 400 000 жители и да не се зачудиш, аз нямам ли роднинска връзка с някого. Тук, откровено казано, се запознах с най-интересния факт за исландците. Хората имат уебсайт и съответно приложение, в което когато въведат данните на даден човек, могат да разберат до кое коляно са родени. Ако е, нали, някъде след второ, трето, няма проблем, но по един или по друг начин всички са свързани. Вие представете ли си? Излизате, да кажем, с Гошо. Обаче преди да излезете с Гошо, въвеждате, нали, в телефона си неговото име или пак егене, излизам от цялото родословно дърво и си казваш: ех да му се не види, много ми харесва Гошо, обаче ми е втори братовчет. Понеже наближава Коледа, сега ще споделя с вас един интересен факт. Ако в България и повечето части на света вярваме, че има един дядо Коледа, в Исландия вярват, че те са цели 13. Някога те са били лоши и са правили предимно пакости, докато в момента всеки отговаря за различен вид подаръци. Даже местните обичат някога да подаряват по 13 подаръка на своите деца, и ето поради тази причина аз много съжалявам, че не съм се родила в Исландия. Вие представяте ли си 25 коледи с 13 подаръка? Обаче, ако си бил лош, ти ще бъдеш изяден от коледната котка. Коледната котка Грила е тази, която обикаля, и всички лоши деца, съответно, които не са били добри през годината, ще бъдат изядени от нея. Което аз лично намирам за леко странно, защото в Исландия можеш да видиш страшно много улични котки. То не просто такива разни раздърпани, които обикалят по улиците, ами доста добре охранени котки, които вървят с звънчета. И когато вървиш някъде и ти самия по исландските улици, много често можеш да чуеш лек звън. И аз, нали, естествено, Исландия винаги съм си я представила като една магична дестинация. Си викаме, сега ще видя някой много красив. Елен, било Рудолф и така нататък. Пак аз се обръщам и виждам котка. В един от нашите дни реших, че все пак трябва да се обърна към местния туристически информационен център и да поискам информация какво мога да правя в следобедните часове в Исландия. Дамата зад бюрото беше изключително любезна и ми каза: о, момиче, какво можеш да правиш друго в Исландия в свободните следобедни часове, освен да си свалиш Тиндър, да седнеш в някой бар, да си поръчаш една бира, да забиеш някоя готино местно гадже и после да се похвалиш на приятелите си. Не. Имаме тайна обожател. Прекараното време в Рейкявик наистина беше върха. Успяхме да научим много интересни факти, запознахме се с страшно много интересни хора, обаче няма как да отидеш в Исландия и да не се потопиш в красотата на природата. Пътувала съм на всякакви места по света и все пак никога не съм се чувствала все едно съм в приказка. Била съм, нали, знаете, в Бали, в Тайланд, интересни екзотични дестинации, на които можеш да се насладиш на буйна джунгла, пъстри цветове, но това, което успях да срещна в Исландия, наистина няма аналог. Някак си не случайно казва, че Исландия е комбинация между лава и лед. Вулканите, историите за тях, черните пясъчни плажове, които успяхме да зърнем, глечерите, нали, толкова ярко контрастираха с зеленината и всички пък водопади, пред които аз наистина стоях ей така безмолвна. Все съм виждала и водопади, и плажове, но някак си този остров комбинира толкова различни и интересни места, че няма как да скучаеш. Ние бяхме само за 4 дни, но според мен даже и месец не би могъл да бъде достатъчен да се насладиш на всичко, което можеш да видиш на острова.
голяма част от кадрите за Игри на тронове, един от моите любими сериали, също са заснети там на място. Имаше моменти, в които аз още не знаех, че част от кадрите са заснети там. И така седя и се оглеждам и си викам, боже, това би било много, много готино място, на което да се заснемат кадри за някакъв сериал от типа на Игри на тронове, или пък Викинги, или пък House of Dragons, нали, който сега също стана много популярен. И ти да видиш, че именно там са голяма част от локациите. За всички, които останаха до края на това видео, сега е време да разберем в крайна сметка успях ли да видя сиянието или така и не ми се получи. Този природен феномен не може да се сравнява с абсолютно всичко друго, което можеш да пипнеш или да зърнеш, тъй като, нали, той е като една цветна магия горе в небето. Когато гледахме прогнозите за северното сияние, бяхме изключително разочаровани. Очакваше ни дъжд, очакваше ни мъгла, облаци, пълнолуние, а бе общо взето пълен пакет от неща, които ти пречат да видиш северното сияние. Но ние, въпреки шансовете от 7% да зърнем северното сияние, решихме, че все пак ще се запишем на такава допълнителна екскурзия. Пристигна един голям, мощен джип, който ни откара някъде в дебрите на Исландия, високо, нали, по планините, за да зърнем нещо, за което аз винаги съм мечтала. Когато се качихме в превозното средство, успяхме да се запознаем с няколко други хора от цял свят, които казаха, че дирят северното сияние от няколко дни, дори когато е имало около 40% да го зърнат, все пак не са успяли. А ние тръгнали на 7% вероятност и видиш ли ти напълно убедени, че няма шанс да не го видим. Никога няма да забравя момента, в който сме в превозното средство, пътуваме и в един момент някой извика «Ето го!». Погледнах леко в ляво, и няма да ви лъжа, не беше много силно, не беше много ярко, не беше, нали, това, което виждате по повечето снимки в Google, в Instagram, в Pinterest и всички останали социални мрежи, които представят сиянието като нещо страшно силно. Беше съвсем лека ивица и до голяма степен трудно да се зърне с просто око, затова, нали, съм щастлива, че имах телефон с хубава камера, с която да го заснема, но все пак успяхме да го зърнем. За пореден път си казах, Кате, успя да сбъднеш още една мечта. Единственият друг път, в който съм го имал това усещане, беше когато бях в Токио на площад Шибуя. Ако ме питате дали като зърнах северното сияние, останах удовлетворена и сбъднах своята мечта, реално не точно. Защото нещо, което искам да направя от тук нататък, е да го виждам все по-често и все по-често. В момента правя планове да отида в Норвегия, в Тръмсо или пък в Руваниеми, в Финландия, където да успея да го видя още по-силно. Много искам да отида да преспя в тези стъклени иглута, в снега, с красивата гледка и всички тези красиви, нали, места, които успяваме да видим в социалните мрежи. Тъй, че това не е последния влог за северното сияние и те първа предстоят още много такива. Все си мислех, че голямата ми мечта е да видя северното сияние. Реално се оказа, че голямата ми мечта е да попадна на място като Исландия. Ако не е във вашия списък, то задължително попълнете списъка с Исландия, защото това е мястото, на което ще бъдете изумени не само от северното сияние, от природата, от хората, от градовете, от минералните извори и всичко, което може да направите за какъвто и да е период от време. В момента, в който се прибрах от Исландия, няма да ви лъжа, изпълнена съм със страшно много емоции, адски много спомени, щастлива съм, че успях да направя много-много снимки, за които сори леко за спама в Инстаграм, но едно от първите неща, които искам да направя, е да букна следващата си дестинация на север. Никога не съм имала някакво особено желание да обикалям по скандинавските държави и като цяло към Северна Европа, но в момента то е много голямо. Аз много искам да отида в Норвегия, в Финландия, в Швеция, в Дания. Колкото и така да ви изглеждам като една много буйна и много емоционална душа и може би съм и такава леко по природа, реално аз съм един страшно организиран човек, иначе нямаше как да ми се получават нещата с работата и пътуванията. Имам едно такова даже леко притеснение, че ако пустя още една-две държави на север, шанса да взема и да си остана там е много голям.
Знам, че много от вас често си казват, тя как успява да пътува толкова много. Реално на мен това ми е най-големия приоритет и съм се убедила, че за каквото и да харчиш пари, няма абсолютно никакво значение, ако то не остане в съзнанието ти като един от най-красивите спомени. Затова, хора, пътувайте, буквайте ги тези дестинации, взимайте си билети, тръгвайте с, без приятели, сами, с раница или пък с голям куфар, няма значение, защото едно от най-ценните неща, които може да получите, е да обогатите своята култура и, както аз обичам да казвам, да наредите пъзела от всички тези 196, мисля, че бяха държави по целия свят. Както виждате, завърнах се в YouTube и имам намерение да създавам още много готино интересно съдържание от много различни дестинации. Предстоят ми Йордания, Панама, Колумбия и още няколко дестинации, които съвсем скоро ще потвърдя, но за тази цел абонирайте се за канала, харесайте видеото, ако пък много ви е харесало, може да го споделите със своите приятели и виждаме се скоро! Тук екипа тича наляво надясно. Колкото и да пътувам, колкото и да снимам, ако нямам страхотен екип, който да ми помогне да го сглобим и да го заснемем, няма как да се случат нещата.